усети за милиони и спешни мерки след потопа в Бургаско. Това са новините на 26 октомври. Здравейте! И така, втори ден без следа от изчезналата в село Черни връх жена. Ти всичко са в казана. Нямам изобщо нищо. Много сме зле. Отпускат спешно 1 милион лева за пострадалите от наводнението. ДПС с промени в закона за банковата несъстоятелност заради фалита на КТБ. Това е отговора на колегата Певски. Политически сблъсък заради недоволството на военните пилоти. Това си е престъпление. Президентът с остра реакция оценява като недопустимо уязвяването на честта на хората с пагони. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Ден на траур в община Камено след потопа. Стихията взе 3 жертви. Продължава издирването на една изчезнала жена. Съпругът ѝ е в изключително тежко състояние в болница. Пречиствателната станция в Горно Езерово е под вода. Бедственото положение в региона остава в сила. Появиха се опасения и за екокатастрофи. Нашите репортери в района на Бургас за причините и за щетите от бедствието. Първо към Николай Василковски. Ники, слушаме те. Колкото до самите щети, вече да, време за равносметка. Регионалният министър Николай Нанков днес изчисли, че материалните щети от бедствието тук се равняват на над 4 милиона лева. Както и вие казахте, 1 милион от бюджета ще бъде все пак отпуснат като помощ към засегнатите общини. Иначе основният въпрос, който реално вълнува абсолютно всички в региона, е кой причини това. Версиите са няколко. Говорим или за супер интензивен дъжд, или за проблеми с язовирите, или комбинация от тези два доста тежки фактора. Нека да видим сега детайли около тези версии. Едната от язовирните каскади е Чанаджиците. Поредица от 4 водоема не успяла да поеме водния отток след дъжда. Скъсали са се стените, но водата няма пряк път към пострадалите села. В полски извор хората изключват версията, че скъсването на стени може да е причина за потопа. Той валя от 10 сега до почна направо в очи. Тече. Стоим до вратата и гледаме. Дига, устъпало, настъпало. Дига. И специалистите смятат, че вината трябва да се търси в интензивния дъжд. Повечето от язовирите, които бяха празни, за часове са били напълнени. И това са малки язовири, около 20 до 50 хиляди кубически метра. Най-вероятната причина са вероятно тези дъждове, непознати от години в района. От проверките до момента става ясно, че скъсаните стени са 7. И имаме допълнителна информация някаква, че ще се увеличи броя на скъсаните язовири или с обрушени стени. Ако един язовир е поддържан добре, би трябвало дори и присилен отток, може би да се изпусне вода по някакъв начин, преливник да се задейства. Значи преливниците са изчислени за определена преливна вълна, която идва на базата на падналите валежи. Това са ненормални валежи. Такъв е случаят с още един от микроязовирите, Чотората, обясни икономическият министър Емил Караниколов. Проблемът тръгва отгоре, има запушване на един от отворените шлангове, бил е запушен. В интерес на истината на този частен язовир има видеонаблюдение, вчера са иззети записите. Експертите изключват категорично и възможността приливната вълна да е тръгнала от язовир Трояново, стопанисван от напоителни системи. Той е в перфектно състояние, всички изпускателни органи работят, правени са манипулации, има подколи. От тук нататък предстои прокуратурата да изяснява дали само природата потопи Бургаско или отговорност трябва да понесат и хората. Чухме, че се очаква разяснение от прокуратурата, но важният въпрос е, чухме го и от министър Караниколов, че ето има реално нарушение при поддръжката на тези малки язовири. Ситуацията много напомня тази в Мизия, където станахме свидетели през 2014 година на много сходно бедствие и там имаше проблеми точно с тези малки язовири. Информация на Николай Василковски. Благодарим за това. Междувременно продължава издирването на жената, изчезнала при пороя вчера. Цеца Алексова е в село Черни връх, където тя е видяна за последно. Как върви издирването? Има ли вече оценка на щетите там? Цеца.
Добър вечер. Продължава безуспешното издирване на 67-годишната жена, която пороя отнесе вчера в следобедните часове в търсенето и се включи и куче за спасяване. Между същото време съпругът ѝ продължава да бъде в изключително тежко състояние в Бургаска болница. Правителството днес отпусна сумата от 1 милион лева за справяне с щетите от наводнението за Бургаски регион. Междувременно изчисленията обаче сочат, че са необходими поне 8 милиона лева за пълно справяне с последствията от бедствието, като само 4 милиона лева ще бъдат необходими за възстановяване на пречиствателната станция в квартал Горно Езерово, както и за сметището в село Братово. Пороите вчера залели и пречиствателната станция в квартал Горно Езерово. Модерното съоръжение, изградено с европейски средства, заработи преди 3 години. Вследствие на наводнението помпите са гръмнали. Трябва да възстановим основния колектор, който се оказа, че чел е затлачен с строителни материали и с скална маса. В квартала хората са притеснени. Притесняваме да не би нещо по канализацията да се случи, да избива вода в къщите ни, след като нали не се пречиства. Да, притесняваме се, защото бактерии, всичко се е разнесало, бокуци. Държавата обаче успокоява. До момента ще осигурим с локално пречистване. Аз мисля, че в рамките на следващите, пак казвам, до 2 седмици да успеем да се справим с наистина съвременната ситуация в станцията. Няма опасност за населението от някаква... Няма опасност за населението от екологични бомби. По-сериозно е положението с извозването на отпадъците на 8 общини от областта заради депото в Братово, където има скъсана дига. Те взехме решение да бъде отворена стара клетка на старото депо, която е обезопасена. Не така оптимистично е бъдещето за семейството на Василка от квартал Горно Езерово. Още си спомня кошмара в нощта на дъжда. Смъкнахме с децата ми, цялото ми семейство. От тук прескочихме оградата. Отидахме другата улица. Едвам се спасихме. Водата унищожила всичко в дома им. Дрехи, техника, дори личните документи. Някой с каквото може да ни помогне, нямаме одеяла с какво да се завиваме, нямаме легла, балатомите всичко са в казана, нямаме изобщо нищо, много сме зле. Въпреки, че от социално подпомагане днес минаха на оглед за описване на щетите, семейството с 3 деца моли за помощ, за да не носят дрехи и обувки, дадени им от съседите и да не спят в чужди къщи. Междувременно БЧК започна кампания за събиране на средства в помощ на пострадалите от наводненията в Бургаско. Всеки може да помогне с СМС. Накратък номер 1466 на цена 1 лев към всички мобилни оператори. Средства могат да се дарят и по специално открита банкова сметка. Валежите спряха, но предстои ново застудяване. Ще има ли нови опасно силни дъждове? Деси Банова е с нас, деси слушаме те. Това е много важна информация. Точно така. Добър вечер и от мен. Циклонът, който причини наводненията у нас, беше кръстен от синоптиците Стефан. Днес той се насочи на юг към Египет и вече е далеч от нашата страна. Времето се стабилизира, но за съжаление това ще е за кратко. Още в събота ни очакват нови валежи, но хубавото е, че няма да са толкова проливни. Ще има и захлаждане, а през следващата седмица в сутрешните часове ще имаме и първите отрицателни температури за тази година. В отделни райони ще вали дъжд, а сняг ще има не само в планините, но и в местата над 500 метра надморска височина. Информация от Деси Банова. Благодарим. Сега останалите водещи теми от деня. ДПС с закон срещу вторичното разграбване на КТБ. Проектът беше представен от двама от авторите му, Йордан Цонев и Хамид Хамид. Третият, Делян Пеевски, не дойде на представенето. Мия Димитрова разказва. Да се спре разграбването на КТБ била основната цел на законопроекта на ДПС. Имало пропуски в законодателството. Банковата несъстоятелност е съобразена с нормалното функциониране на банките, а не с функционирането на една банка по този начин, по който е функционирала корпоративна търговска банка. Идеите на законопроекта представиха двама от тримата вносители. Депутатът Делян Пеевски, който рядко присъства в парламента, не дойде и за представянето на проекта. Според колегите му проекто закон доказва, че Пеевски няма общо с КТБ. Има необосновани обвинения, фалшификации, че нашия колега Делян Пеевски
участва в този процес. В писмено изявление до медиите Делян Певски заяви, че трябва закон, за да се пресече порочния пирамидален модел на функциониране на КТБ. И в него разписали, че банката на Цветан Василев е функционирала като пирамида. Банката е предоставила необезпечени заеми на фирма ХИКС-1, ХИКС-1 на ХИКС-2, ХИКС-3 на ХИКС-4 и ХИКС-4 е закупувала актив. С предложенията си ще ли да помогнат активи на банката да бъдат върнати на държавата и на ощетените от фалита? Ако стане закон, ще обесили и ще обяви за недействителни всички тези фиктивни прихващания, цесии и прехвърляне на вземания, по които няма действително и адекватно плащане. Квесторите заличавали избирателно обезпечение в КТБ според ДПС. Затова тези действия трябва да се обявят за нищожни, смятат авторите на проекта. Певски прогнозира, че законопроектът ще тества кои депутати защитават националния интерес и кои принадлежат към, цитирам, порочния политико-олигархичен кръг за богатяване законно по време на прехода и бандитската приватизация. От другите парламентарни групи бяха въздържани в коментарите си. Нека да бъде представен законопроект, да се запознаем и тогава да можем да го коментираме. Разберете, просто в момента каквото и да кажа, ще бъде несериозно. КТБ е тема, която е дъвчен вече няколко години. Това е най-голямото преразпределение на икономическо богатство в страната след прехода. И е свързано с поредица от престъпления. За новините на Нова, Мия Димитрова. И нови политически коментари след отказа на военните пилоти от авиобаза Граф Игнатиево да летят. За първи път президентът Румен Радев обяви позицията си, остри думи и от вице-премиера Валери Симеонов. Според държавния глава, напрежението в сектор сигурност е тревожно, а политическите реакции са неадекватни. В позиция, публикувана във Фейсбук, Радев заявява, че достойни българи са обвинявани в алчност, бунт и престъпно поведение, а много от тях рискуват живота си в изпълнение на служебния си дълг. Според Румен Радев, да искат от тези доблестни мъже поведение на камикадзе, могат да си позволят само политици с безукорен морал на самураи. И президентът допълва, недопустимо е да се уязвява честта на хората с пагони, като призовава за отговорно отношение към проблемите на националната сигурност, защото политическият патос не може да замести управленските решения. Позицията на президента дойде след коментара на вице-премиера Валери Симеонов, според когото отказът на пилотите да изпълняват тренировъчни полети граничил с национална измяна. Симеонов не е съгласен и с официалната позиция на прокуратурата, че няма данни за бунт и откази на пилоти да изпълняват задачите си. Там трябваше да има уволнени хора. Това само ще ви кажа. Аз не мога, аз съм от семейство на военен, съм израсъл. Във военни градове съм израсъл и не мога даже да си помисля, че военен, независимо дали е летец, танкист или пехотинец, ще откаже да изпълни военния си дълг, независимо дали е в мирно или във военно време, защото бил неразположен. Хайде, оставете ги тия работи. Има едно понятие измяна на родината. Това е национална измяна. За мен е поведението на хора, които получават заплати, за да си вършат работата и защитават, така се каже, условно казвам, небето на България, това си е престъпление. Ден преди заседанието на Тристранния съвет, разминаването по бюджета за следващата година между синдикати, работодатели и властта остава. На работна среща във финансовото министерство трите страни не успяха да сближат своите позиции. Един от спорните въпроси е увеличението на минималната заплата от 1 януари с 50 лева. Според синдикатите 510 лева са недостатъчни, а според бизнеса увеличението ще ограничи назначаването на повече служители. От до година с 1 лев и 80 стотинки на ден се увеличава и обезщетението за безработица. За да го получаваме обаче трябва да сме се осигурявали поне една година преди това. По-дълго да работим преди да търсим подкрепа от държавата. Така го залага властта, а синдикатите от сега ожалват бъдещите безработни. Най-големите губещи от този бюджет. Защото в бюджет 2018 държавата завишава критериите, по които можем да получим обезщетение. Особено ако сме сменили работата скоро. Ще се прилага едно ново изискване на новото място да има поне 2 месеца работа, за да може да получава нормално обезщетение. Сега ще получава вече само минимално обезщетение, ако човек работи някъде.
напусне по негово желание, защото си е намерил друга работа. Но на новата работа бъде освободен. Дори да си се осигурявал на 2600 лева, ти ще получаваш само 180 лева обезщетение за безработица. Бизнесът обаче няма нищо против. Подкрепяме тази мярка. Ще се поощрят безработните по-бързо да се върнат на пазара на труда. Пазара на труда в Хасково обаче доста е ограничил Яна. Работила 10 години като плетачка, после през 2015 останала без работа. 7 месеца имах право на борса. След това и за по един месец намирам работа и пак или шефа ще е недоволен, или колежката недоволна. Тях не се хора наемат, аз нямам смисъл да лъжа. Въпреки че за хората парите винаги са малко, работодателите не подкрепят по-висока минимална заплата. Затова критикуват и бюджет 2018. Реалистичен, изпълним и може да бъде и по-добър. Няма да има категорична подкрепа. Не е толкова атрактивен и забавен като алтернативата му, но пък за сметка на това осигурява функционирането на държавата. Финансовия министър успори критиките на експерти, че в бюджета няма сигнал за реформи. Реформа се прави със сигурност с този бюджет, най-малкото в сферата на средното образование. От КТ подкрепа още мислят дали утре в Тристранния съвет ще подкрепят бюджета. Но КНСБ са решили. Няма да подкрепим бюджет 2018 година. И излизат на протест, както обещаха. Утре, докато властта, бизнеса и синдикатите обсъждат парите за до година. Кардинално решение на проблема с фиктивните болнични няма да има. Това признаха от Здравното министерство с уточнението, че целта е поне да се ограничи порочната практика. Марина Малашева работи по темата. Намирам се, може би, в най-обсъжданата фирма през последните няколко дни в България. Става въпрос за този завод за производство на кожена тапицерия за автомобили, който се прочу с огромния си брой отсъстващи служители по болест. Управителят на фирмата дори се видя принуден да отиде лично до шефа на НОИ, за да се оплаче как само за няколко месеца е получил стотици болнични листове. Стоилка е един от многото служители, на които разчита тази канадска фирма за изработка на автомобилни тапицерии. На мен не ми се налагал и не съм излизал в болничен. Не всички работници в завода могат да се похвалят със същото. Тук отсъствието по болест е често срещано. Има оператори, които всеки месец излизат болничен. А на въпросите на ръководството отговорът е един и същ. Бях болен. А същевременно от колеги научавам, че причината за да отсъства е някаква друга работа или просто не му се идва на работа, успал се. Когато липсва достатъчно персонал, се налага останалите служители да работят повече. Отразява се зле на работещите. Отразява се зле и на цялата фирма, която работи за едни от най-големите автомобилни производители в света. Така наречения добър продукт отива към, със закъснение към клиента, което води до загуби и до плащане на неустойки. Затова мениджмънта взел нещата в свои ръце. През последните две години броя на служителите, които започнаха да отсъстват от работа, значително нарасна. Започнахме да правим задълбочени анализи и установихме, че всеки ден по 150-200 души липсват. Много от болничните изглеждаха и подозрителни. Така не е ли лекари, които да ги съветват? Говорили с кмета на Ихтиман, откъдето са голяма част от болните работници. Срещнали се и с джипитата в града. Сами не можем да се справим с този проблем. Имаме нужда от държавна намеса, защото ако продължаваме по този начин, бизнесът ни ще губи все повече. А държавата в лицето на Здравното министерство признава, че проблема може да бъде частично решен. Няма как да се постави до всеки лекар и до всеки потенциален пациент контролен орган, за да видим дали всеки болничен лист е фалшив или не. 100% никой няма да може да спре напълно този процес, но той може, има начин и имаме решимост да го ограничим. За Стоилка злоупотребата със здравословното състояние е немислима. Съвестта не ми го позволя. От кабинета вече обявиха, че загубите за държавата от болнични възлизат на около 500 000 000 лева. От бизнеса се надяват държавата действително да вземе строги мерки и да се сложи край на порочната практика с фалшивите болнични. Информация на Марина Малашева. Общинска съветничка от Велинград беше пребита след заседание на местния парламент. Двама неизвестни за сега мъже са издебнали Екатерина Каферинова, докато излизала от сградата на Общинския съвет и се опитвала да се качи в личния си автомобил.
Пострадалата е с счупена челюст и травми по лицето. Настанена е в болница без опасност за живота. Полицията работи по версията за разчистване на лични сметки или мотив, свързан с обществената й дейност. Каферинова не за пръв път става жертва на агресия. Точно преди 10 години, през 2007, в дома й беше хвърлен коктейл Молотов, а после беше взривен и автомобилът й. Били с тъмно облекло, с качулки на главите, бутнали се на земята, нападнали се в гръб, нанесли се и няколко удара в областта на главата и само бързата намеса на човек, който е живел в съседство и наблюдавал случилото се, е така предотвратил, може би, по-тежки травми на жената. Изключително стресирана е, счупени е носа, ръката, има прорезна рана на главата, всеки такъв факт трябва да бъде осъждан, трябва да се вземат мерки да не се случва. Арестуваха бизнесмен Ангел Бончев, станал известен като жертва на групата за отвличания наглите. Бончев е с обвинение, че е заплашил с убийство своя син. Според показанията на заплашения Бончо Аврамов, двамата с баща му са се скарали, а по време на разправията Ангел Бончев е извадил пистолета си, като казал, че ще го убие. От прокуратурата го пуснаха под гаранция от 500 лева. Според другия син на Ангел Бончев обаче, причина за скандала станал бизнесът им в Софийския квартал Казичене. Двамата стигнали до физически сблъсък преди време. Имали се разправи. Доколкото разбрах, брат ми е тръгнал да влиза едва ли не съм злом. Те се изпокарали. Казват, че мобил насочил пистолет, заплашил го с убийство, които за мен това са абсурдни неща. Баща ми му беше доверил целия обект да се занимава той. Вкара с един човек уж да се помага, да може да се работи, да се развива. В крайна сметка баща ми нищо не получи като дивиденд от това нещо. И той им каза просто да станат и да се тръгнат. Те почнаха да правят номера, брат ми скочи да се бие с него. Един път ги разтървах, втория път аз си тръгнах пак отново и се бяха били. Брат ми беше скочил да се бие с баща ми, което за мен това е недопустимо да скачаш на баща си. Нито искам да го виждам, нито искам да го чувам. Международна криминална тема. Разбиха организирана престъпна група от 42 души за трафик на мигранти. Операцията е проведена на територията на 5 европейски страни, сред които и България. Трафикантите на хора са действали, освен у нас, и в Белгия, Франция, Холандия и Великобритания. Каналът е прехвърлял нелегално бежанци от Афганистан и Пакистан към Евросъюза. Разследването е започнало още миналата година и е с участието на Евроджаст и Европол. Мигрантите са били транспортирани в автомобили с тайници. В България са претърсени 24 адреса, задържани са 7 души – София, Ловеч и Враца. Акцията е под наблюдението на специализираната прокуратура. Сега за кризата в Каталуния. Хиляди протестиращи студенти се събраха пред сградата на каталунското правителство в очакване на изявлението на регионалния президент. Преди минути Карлес Пучдемон обяви, че няма да свиква предсрочни регионални избори. Както се очакваше, той заяви, че оставя решението в ръцете на парламента, който трябва да реши за следващите стъпки в кризата с Испания. Част от членовете на каталунското правителство настояват за свикване на предсрочни избори, за да не се стигне до фактическо отнемане на автономията. Други обаче искат на днешното заседание все пак да бъде обявена независимост. Обмислих идеята за предсрочни избори, защото свикването им е в моите правомощия. Бях готов да свикам избори, ако ни бяха дали гаранции. Няма такива гаранции, които да оправдаят свикването на избори днес. Искат да ни спрат, да спрат каталунската традиция, но аз смятам, че това е нечестно. Искат да ни отмъстят за това, което стана в деня на референдума. Никаква толерантност за сексуалното насилие и тормоз, решиха евродепутатите. В резолюция те осъдиха всякаква форма на посегателство срещу жени и момичета и призоваха извършителите да бъдат наказвани. Парламентът отново призова Комисията за стратегия срещу сексуалното насилие за целия Евросъюз. В същото време, 93-годишният бивш американски президент Джордж Буш баща се извини на актрисата Хедър Линд, че е докоснал по задните части, докато позирал за снимка с нея преди 4 години. Оставаме в Америка с една друга информация. Нови мерки за сигурност за полетите до там. Администрацията на Доналд Тръмп нареди на авиокомпаниите да разпитват допълнително своите пътници, а това всъщност означава още време прекарано на летището в Съединените американски щати. Какви точно са новите мерки? Това ще разберем сега от нашия кореспондент Ясен Дараков, който на летището в Чикаго. Здравей, Ясене!
Здравей, Ани, промените влизат в сила от днес и касаят всички 2100 полета, които превозват над 325 000 пътници всеки ден до Съединените щати. Сега служителите на авиокомпаниите ще разпитват повече своите пътници за багажа им и за това къде са били преди да тръгнат за Съединените щати, още от момента, в който те се чекират за полета до преди самото качване в самолета. Те ще питат за багажа, държавите, които сме посетили преди това и целта на пътуването. Освен това, ще бъдат въведени допълнителни проверки на ръчния багаж в ръкава преди качване в самолета, както и проверка на личните ни електронни устройства, телефони, таблети, лаптопи. Много компании вече прилагат тези мерки за сигурност, но те със сигурност ще доведат до още повече време, което ще трябва да прекарваме на летището. Новите мерки идват след като през лятото американското разузнаване разкри, че терористите могат да внесат експлозиви на борда на самолет, скрити в лаптопи. Тогава администрацията на Доналд Тръмп забрани лаптопите да бъдат в ръчния багаж на пътниците, излитащи за Съединените щати от 10 летища, предимно в Близкия изток, докато те не променят мерките си за сигурност. Те го направиха, а сега всички ние ще трябва да се съобразим с тези още по-нови и още по-стриктни мерки за сигурност, когато летим до Америка. Ако обаче те ни гарантират наистина сигурност, са съвсем оправдани. Ясен Дараков от Съединените щати. Благодарим ти за тази информация. И отново към Европа. Докладът за напредъка на България в областта на правосъдието и вътрешния ред ще бъде справедлив и обективен. Това заяви еврокомисарят по правосъдието Вера Юрова по време на срещата с правосъдните министри от Западните Балкани в София. Юрова подчерта, че експертите на Европейския съюз ще направят изчерпателен анализ и ще дадат ясни препоръки към страната ни. На срещата стана ясно още, че европейската перспектива пред държавите от Западните Балкани ще бъде един от акцентите на българското председателство на Европейския съюз. Акцент в дебатите бе поставен относно реформирането на правосъдните системи на страните и държавите от Западните Балкани. Ясно е, че това е една от най-сложните системи, която има най-голяма важност в процеса за изпълнение на критериите за членство в Европейския съюз. Ако мога да направя аналогия с една къща, колкото и прекрасна да е тя, ако се намира в недостатъчно стабилна и сигурна община, то България никога няма да е достатъчно стабилна и просперираща, ако нашите съседи директни не са такива и не са членове на демократичното семейство, в каквито сме ние. Драстичен скок в цената на маслото. За причините след минути и още. Момичета нападнаха контрольора от градския транспорт. Сигурно момче не съм виждала така да се бие, както тя. С ръце, с кръзакабе, с каквото си сече, с боксови. Деца стават полицаи. Къде и защо? Разказваме в новините. Нови забрани за ГМО и вредни храни въведоха депутатите. Народното събрание прие на първо четене законопроект за храните. С него се забранява рекламата на геномодифицирани продукти, както и на нездравословни храни. Това са продукти с мазнини, трансмасни киселини, повече сол и захар. Забранява се и рекламата на храни и продукти, които законът е забранил за употреба от деца. За първи път новият закон регламентира как ще купуваме храни по интернет. Автомобилите, които се ползват за доставката им, ще бъдат регистрирани и ще носят специален стикер. Като говорим за храни, да добавим, че има драстично поскъпване на маслото у нас само за една година. Цената му се е повишила двойно. Подобна е ситуацията не само в България, но и в Европа. Защо? Какви са причините? Яна Николова с нас. Здравейте, предлагам първо да погледнем към собствената си кухня. Всяка година всеки един от нас изяжда по 1 кг масло. С поскъпването през последните месеци обаче това означава, че за да си осигурим това количество, ще трябва да дадем с 8 лева повече, отколкото година по-рано. И ако това ви се вижда стряскащо, представете си само как се чувстват французите, които са шампиони по консумация на масло. С 8 кг на човек на година. Освен от високите цени, французите могат да се оплачат и от истински маслен дефицит. Любимият им продукт започна да изчезва от рафтовете в магазините. Истинска мистерия или въпрос на икономическа логика? Загадката от Париж и от София разплитаме с Петя Желева. Масло, масло и пак масло.
Малката тайна на френските сладкиши. Голяма тревога за техните създатели и ценители пък са празните рафтове в магазините. Във Франция консумираме изключително много масло, използваме го във всяка кухня. Прави впечатление, че по витрините на много магазини липсва. Обичаме да приготвяме сладкиши, в които маслото е основна съставка. В това число и прословутите френски круасани, които няма да изчезнат наред с маслото, но пък със сигурност ще поскъпнат. От септември заради дефицита на масло се наложи да увеличим малко цените на круасаните от евро и 10 на евро и 15. Французите са наясно с рецептата за масления дефицит. По-малко произведено мляко и все по-голямо търсене на масло по целия свят. Всичко това гарнирано с фермерско недоволство заради ниските доходи. Френският министър на земеделието увери, че проблемът с дефицит на масло ще бъде коригиран в съвсем кратки срокове. Това ще се случи по естествен начин, тъй като традиционно през есенно-зимния сезон раждаемостта на телетата се увеличава. Българските магазини, рафтовете с масло са пълни, но клиентите наистина се впечатляват от цената. Каквото се случва в Европа, става и у нас. Масло се търси все повече от шоколадовата индустрия и от домакинствата. Животинските продукти са последната вълна в здравословното хранене. Русия като спря вноса на млечни продукти от Западна Европа и създаде въпросния проблем с свръхпроизводство. Произвеждайки масло, продължават да увеличават запаса от сухо мляко и като нямат къде да го реализират, се въздържат от производство на масло. Но тъй като цената се дигна резко в целия континент, от тук пък вече се ражда стимула за производство на масло. Експертите предвиждат, че до края на годината цената на маслото ще влезе отново в норма. Маслото не е незаменим продукт и много лесно би могъл да бъде заместен, така че нищо особено няма да се случи, просто се балансира пазара и въпросът ценова паника ще отмине леко с течение на времето. А до тогава? Има отдръпване, но си купуват по-малко, но си купуват и си държат на маслото хората. На първо място качеството. Да, склонна съм и малко повече да платя, но да бъде качествено. За новините на Нова, Яна Николова. И за един инцидент, нападение над контрольор на градския транспорт в столицата. Три жени пътували гратис, атакували проверяващия тази сутрин автобусна спирка. А след побоя мъжът е с наранявания на лицето. Побоят стана и причина контрольорите пак да поискат сигурност на работното си място. Помолих ги най-учтиво. Моля ви, напуснете превозното средство. Така започва ужасът за контрольорите на градския транспорт. След като свалят три гратисчийки от автобус 213, проверяващите смятат работата си за свършена и се отправят към следващата спирка. Момичетата изчакват контрольорите да ги изпуснат от поглед, след това минават по моста и ги настигат. В момента, в който се обръщам, трите девойки, едната ме хваща за чантата, къса ми чантата, другата ме удря с някакъв твърд предмет, който аз изпадам на платното. Това не го очаквах от на такава възраст момичета, че могат с такава злоба и с такава агресия да нападнат човек, който може би им баща. Много бяха бързи. Не разбирам дали са спортистки какво е, но много бързо стана всичко. Нямаше как и да му помогнем. В София за изредността на пътниците следят близо 200 контрольора. Агресията срещу тях е ежедневие. Просто нямаш тази възможност нито да пипнеш пътник, нито да го дърпаш. Просто ние нямаме такива права. Просто моля за някаква защита, да бъдем защитени от някъде, от както са лекарите, както са учителите. Нека да бъдем и ние защитени с нашата професия. Контрольорите се чувстват спокойни само когато са с полиция. Екипите на силите на реда обаче не стигат. В момента постоянно в помощ на Центъра за градска мобилност има един полицейски екип на ден. Повече средства за защита няма. Няма как да се подсигурят и повече права за проверяващите. В същото време от началото на годината случаите на агресия са 22. За новините на Нова, Ивета Шилигарова. А сега, София е домакин на дигитална конференция в присъствието на еврокомисаря ни по цифрова икономика и общество Мария Габриел. Водещи компании обсъдиха дигиталното бъдеще на България. Оказва се, че над 90% от българите искат дигиталните технологии да обхванат повече области от живота им. Основната причина – улесненията, които дават, особено при общуването с администрацията. Нова е основен медиен партньор на форума. Сметките са в стотици човеко часове спестено време на един човек, което може да го превърнете в забавление или в работа и по този начин се измерват и в
пари. Въпросът е не дали, а кога. Вместо да имате и ЕГН, и социален номер, и данъчен номер, и регистрация в КАТ, и друг номер, и така нататък. Всичките тези регистри може да имате един, с който всички администрации да ви разпознат. Това не само България, а навсякъде в Евросъюза. И нещо любопитно. Деца облякоха униформи и станаха не какво да е, а полицаи за един ден. Инициативата е на полицията, общината в Софийския район Нови Искър. А дали успява да превъзпита децата и на какво ги научи всъщност, разказват Десислава Георгиева и Емил Александров. Големи полицаи срещат младите си колеги в училището в село Негован. Това са двамата полицаи. Снабдяват ги със светлоотразителни жилетки и шапки. Ще извършваме съвместна полицейска дейност. Патрулира се, разбира се, с полицейска кола. Контролът ще се осъществява под зоркия поглед на съучениците. Вече време, имаш я, показваш така и слушаш. Антони спира за първи път водач. Главен полицай, не ваш документ и автомобил, ако обичате. Учи се да попълва протокол и инструктира водачите. Да не управлявате автомобил с превишена скорост, да спазвате правилата на движение и да пазите децата. Освен в училището в Негован, деца облякоха полицейски униформи в още 7 училища в район Нови Искър. Важна превенция, защото статистиката сочи, че все повече деца прекрачват закона. От началото на годината непълнолетните извършили престъпления са 3385, с 418 повече от миналата година. Това е много важно за децата, защото те разбират, че няма смисъл да правят нещо лошо, тъй като веднага ще бъдат открити. И слава богу, ние нямаме нито един наркоман, нито имаме пушачи. Стават част от полицейската работа. По този начин в тях се изгражда ценностната система. Разбират, че държавата е устроена по начин, по който трябва да се спазват правила. Инициативата Деца полицаи стартира именно полицай Добрев. Ръка му подават и от общината. Те виждат какво е правилно и какво не да се случва, какви са последствията от техните противозаконни действия. Така с малки стъпки полицаите от Нови Искър показват как могат да са пример за децата и да изграждат взаимно уважение в обществото със спазване на правилата. За новините на Нова, Десислава Георгиева. Завършваме с кино. Започна филмовият фестивал Soul Independent. Киномаратонът беше открит с премиера на последния филм на покойния холивудски актьор Хари Дин Стантън. Осмото издание на фестивала за независими филми ще предложи селекция от над 90 игрални, документални и късометражни заглавия от целия свят. За първи път международно жури ще раздаде награди в няколко категории, а българско жури ще определи най-добрите късометражни и пълнометражни ленти. Soul Independent продължава 11 дни и се провежда едновременно у нас и в Америка. Сега спорт и още за времето. Така вечер от нас. До утре. Какво още ще се случи? Късните новини в 23.30 с Христо Калоферов. Новините на Нова. Довели се на опита.